Здравейте! Казвам се Галя Кърчилова и съм част от екипа на обучителен център Дълголетие. Днес в това кратко видео ще ви представя нашия най-нов курс Бизнес Академия за козметици, част от трета квалификационна степен за професия козметик. В частност, днес ще видите представяне на нашия първи лектор, Кремена Денева, която е част от тримата лектори, които предстоят. Тя ще ви каже малко повече информация за курса, защо да го запишете, защо да не го запишете, какви са ползите от тук в тази бизнес академия, конкретно за козметиците. И благодаря ви за вниманието. Здравейте, скъпи колеги! Казвам се Кремена Денева и имам удоволствието да съм част от лекторите в Бизнес Академия на козметици на Център за професионални обучения Дълголетие. Защо да се запишете за този курс? Ако вие сте начинаещ козметик и все още търсите как да се позиционирате на пазара, ако вече работите, но имате колебания, бизнесът ви не е това, което вие очаквате, печалбите не са стигнали максимума и клиентите не са редовни, запишете се на този курс, защото по време на него заедно ще намериме пътя към вашият успех. Не се записвайте на курса, ако мислите, че сте постигнали всичко в бизнес сектора. Ако не обичате да контактувате с колеги, ако смятате, че конкуренцията е най-големият ви враг, ако не обичате да комуникирате и да играете игри, то тогава този курс не е за вас. Ако обаче искате да се развивате, да научавате нови неща, да отворите главата си за нови знания, да предизвикате себе си, добре дошли в Бизнес Академията за козметици.